Здравейте, хора! Ало? Ало? Добре. Здравейте, хора! Аз съм Христо. Сега с моя приятел от миналият ми канал ще гледаме страшни клипчета на Five Nights at Freddy's. Да. Сега влизаме тук. Това трябва да го напишем. Сега ще го напиша. Здравейте, хора, абонирайте се за Христо канала. Млъкни, бе. Да. Ф. Н. Н. А. Ф. ФНАФ. Ето ФНАФ. Сега ще гледаме това видео за 4 минути. Само 2 видео. Как ще го гледам? Ще го гледаш? Как? Не знам. Ти просто ще говориш така. Не говоря. И ще слушаш. Ти ще слушаш. Окей. Това реклама ли е, бе? Five Nights at Freddy's. Ето го Фреди си. Five Nights at Freddy's. Ти си пусти от компютъра някакъв ФНАФ. Не, бе, аз съм от телефон, бе. Добре, пусни се от телефона. Пак ще говориш обаче. Да, бе. Това видео не става за нищо, не знам, защо го пуснах. Ще гледаме това за 3 минути. Окей. Кажи нещо, бе. Здравейте, хора, днес Христо ще гледа Five Nights at Freddy's. Излагаш ме в каналът ми. Говори нещо, бе. Какво? Говори нещо. Хората не те чуват. Ама, батко, ти заглуши ли се, бе? Не, бе, не съм се заглушил, ти си се заглушил. Тук си играем дистанционното на телевизора ми. Ама тук ми показва се, аз не те чувам. Чуваш се, бе! Вече се чувам. Айде, батко. Сега, кажи нещо за Five Nights at Freddy's. Тя тъпа игра ли е? Five Nights at Freddy's тъпа игра ли е? Не. Хората трябва ли да се абонират с камбанката? Да, задължително да се абонират. Трябва ли да остават 10 000 лайка? Да, трябва. Хора, абонирайте се за Христо Захарев канала. Трябва... Предизвикваш ли ги? Да. Хора, предизвиквам ви за 24 часа да направим 100 000 или 10 000. Не, бе, направо да стигнем, знаете ли колко? Колко? 15 трилиона лайка. Да, става. И сега да започваме да гледаме. Нали, Христо? Да. Битка в Five Nights at Freddy's. Тук сега предизвиквам ви някой да ми бамне канала. Сигурно се, бе, кой ще ми бамне канала, бе? Никой няма да ми го бамне. Ако ми го бамне, ще му бамна главата. Хора, абонирайте се и за моя канал. Аз там се казвам Тихомир Нецов на английски. Най-много да си го намерят. Абонирайте се за той, сигурно има един абонат, абонирайте се, аз имам 2 абоната за жалост. Имам 3 абоната, хора. Абонирайте се за
станат примерно 5000. Айде, за 5000. Ти си по-известен от мен, аз имам 2 абоната. Аз имам 3. Ти си по-известен от мен. Бамнете му канала, предизвиквам ви. Не бе, Христо, имам 8. Така да е 8. Пише последовател 8. Ужасен си. Нямаш 8 последователя. Аре бе, това кога свършва? Почти е свършила. Хора, пречи ме ли ви да гледате? Пишете долу в коментарите. И хора, ще почваме училище на 15 септември. На вас не знам дали ви се ходи, ама нас с Христо не се ходи, нали Христо? Да. Да ти вземе да... Сега пускаме това. И да играме на Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy ми изтриха, за жалост. Какво? Five Nights at Freddy ми изтриха, за жалост, иначе бих я играл и бих я заснел. Защо се изтриха? Откъде да ги? О, Фредонка, кома зяпаш така Фредонка? Ти в момента снимаш ли? Снимам, как да не снимам? А ако искате да снимаме как двамата с Велимир ритаме футбол, нищо, той е прекалено слаб, се абонирайте с камбанката. И да последвате Христо. Трябва да стигнем поне 30 абонати, да го направим това видео. Да, 30 абоната и го правим. Нали Христо? Да. Айде, моля ви, абонирайте се, харесайте видеята. Ударя си е тази камбана да се щупи. Да, разцепете я на 2 камбаната. Да. Одите на камбаните и разцепете някоя камбана. Сега имам един важен въпрос към феновете, нали? Да. Аз имам държал само 2 фена. Меси или Роналдо? Пишете долу в коментарите, верно. Меси или Роналдо? Аз съм за Роналдо. Да, пак аз съм за Меси. А ти, Христо? За Меси! Добре, щом ти си за Меси, аз съм за Меси. Гласувайте само за Меси, той е най-великия. Не, по принцип Неймар е най-великия, обаче... Ти каза само Роналдо или Меси. Да, хора. Също може да отидете в... Също може да се абонирате за канала на доверената ми сестра. Нейният канал се казва GTA 5 и иконката е на Мики Маус. Може да ходите да се абонирате и да и гледате видеята. И сестра му да има поне 10 абоната. Да бе, да, 10. 5000. Да, 5000. Нали, И хора? при мен е 5000. Добре, айде. Така ще стигнем 5000. Айде 50. Какви ти 50, бе? Ще дам 50 стотачки. Чукчета. Ще те начукам. Това видео е 18 плюс, не го гледайте. Това видео е с глупости 18 плюс. Не бе, шегувам се, това клипче е 10 плюс. Не бе, това клипче е за 0 плюс. Да. Аре бе, това кога ще свърши, бе? Колко минути е? 4 минути. Уважаеми дами и господа, абонирайте се на Христо за канала и моя канал. Каквите дами и господа, бе? Те са дами и госпожа. Дами и госпожа, абонирайте се за Анди Студио, за моя канал и на Христо канала. Моля ви се да оставите много лайкове, за да сте ви обиждаме. Вие тук само ни слушате. Дами и госпожа, колко минути има от видеото на Night Nights at Freddy?
Още горе-долу 1 минута и 10 и не знам колко секунди. 1 минута и 15 секунди горе-долу. Да. Не, 20 секунди. До тук, абонирайте се с кампанката и оставете лайкове на моите видеа. Сега лягам да спа.